Отново сме в студиото на темите. Създаването на център, или както е модерно да се казва, хъб за развитие на предприемачески компетентности и образование, това предлагат от Junior Achievement България. Какво ще се постигне с неговото изграждане? Това ще попитам моите събеседнички, двете дами в студиото, Светослава Стоянова и Венета Куйло. Здравейте! Здравейте! Добър вечер! Предлагате създаването на този нов европейски център за развитие на компетентности. С каква цел и защо? Аз бих искала да кажа, че всъщност това е така една естествена стъпка от дългогодишната работа всъщност на Junior Achievement в България. Скромно, но пък и не без гордост казвам, че всъщност организацията има вече 20 годишна история и в създаването, и в предлагането на курсове и на модерно образование по предприемачество. И всъщност създаването на този хъб за нас е един естествен начин да се обединят всички заинтересовани страни и да се създаде един модел на публично-частно партньорство, през който и чрез който да може предприемачеството и образованието по предприемачество да влезе в фокуса всъщност и на политиката ни, и на стратегията на България като модерна и успяваща икономика. Всъщност това е естествено продължение на вашата дейност през тези 20 години. Натрупали сте знания, сега виждате, че трябва да се стигне до този модел. Така ли е? Точно така, но не само. Всъщност въпросният хъб или център за предприемачески компетентности и образование е част от европейски такъв център, който се създава с финансираната програма COSME. И този такъв хъб ще бъде създаден не само в България, но и в други страни от Европейския съюз, като например една от тях е Хърватска, Унгария, Румъния. И съответно тя е самата инициатива, освен с нашата усърдна работа, е подкрепена и от Фондация Сити в България и от Новартис България, тъй като идеята на хъба е не просто да работи и да изгражда предприемачески компетентности на различни нива, но и да работи през образованието по предприемачество за икономически растеж и за подобряване на условията в различни сфери на нашия живот всъщност. Това е едната страна от частната страна, като казахме ние, фондацията и фирмата, а все пак от общинска и от държавна страна кой ще участва? Вие сте поканили, доколкото разбирам, почти всички. Точно така, поетапно, всъщност каним не всички, но всички, които наистина са страни в този процес, в лицето на държавата, това са ресорните и така заинтересовани министерства, сред които вече имаме подкрепата и потвърждението и желанието да се включи и като патрон на инициативата министър Караниколов или Министерство на икономиката. В процес на покана и на комуникация сме с Министерство на финансите, Министерство на образованието и науката, разбира се. Министерство на здравеопазването също, защото всъщност ние искаме през този хъб и през този център да поставим темата за предприемчивостта като поведение, което касае всъщност нашия ежедневен живот в сферата и на услугите, услугите като граждани, които ползваме, сред които здравеопазването, например, е много, много ясно защо е важно там да възпитаме проактивност, предприемчивост и готовност за заедно създаване на една по-добра структура в крайна сметка и държава. Имаме вече разговори и сме поканили и Столична община. В последните две години Junior Achievement подписа споразумение за партньорство и изгради вече и действащо такова с доста от водещите общини в България. Така че в лицето на община Габрово, община Велико Търново, но и други, просто сега не бих могла да изброя всички, ще разчитаме и общинската власт също да бъде страна. Тоест, доколкото разбирам от вашите думи, няма да се съсредоточат вашите усилия само в София. В никакъв случай. Да. Това е национална инициатива, със сигурност, защото на нас желанието ни е тя да бъде в крайна сметка превърната в ресурси, в фокус както от местните власти, така и на национално политическо ниво. В допълнение на това, което всъщност каза Светослава, бих казала, че всъщност ние разглеждаме предприемчивостта като хоризонтална компетентност. И затова направихме един така доста дълъг списък от организации. Идентифицирахме в последните всъщност два месеца над 150 организации, които имат отношение върху предприемачеството и образованието по предприемачество в България. От тях, освен изборените, отделихме около 30-40 организации, които таргетираме конкретно да поканим, но разбира се, всички са поканени да бъдат част от този хъб. Поради това, че ние го разглеждаме наистина, освен като център, като физическо пространство,
и като общност. Тоест идеята да се изгради общност около идеята за предприемачеството в България и предприемачеството като хоризонтална компетентност, която може да бъде приложена в много различни сфери. Затова точно таргетираме и много различни сфери и много различни организации, които да бъдат част от тази общност. Едва ли обаче всички млади момчета и момичета ще станат предприемачи, но е важно те да бъдат финансово добре грамотни и обучени, да бъдат насочени към тази сфера на дейност, която те биха били полезни. А от тук насетне обаче, ние сме си говорили с вас в това студио и друг път, че идеята е прекрасна, но трябва да слезе по-надолу в училище. Вие имате този опит, имате и различни инициативи в това отношение. Даже наскоро си спомням, че представихте един учебник за финансовата грамотност. Така че това е моят въпрос. Събирате всички тези хора на едно място, обаче как наистина ще слезе тази инициатива по-надолу? Ами, аз бих казала, че тя всъщност тръгва отдолу нагоре, да, по простата причина, че опита и експертизата на Junior Achievement е точно в работата с учители, с ученици, с университетите, изградените в годините партньорства. И в крайна сметка, да, ние имаме много инициативи, сред които и финансовата грамотност като цел и като обучение, но вие знаете, че Министерство на образованието и науката разглежда всъщност обучението по финансова и финансовата грамотност и лични финанси като част от компетентността предприемчивост и инициативност и като част от обучението по предприемачество. Иначе да, благодаря ви за това, че маркирахте. Ние всъщност имахме удоволствието да представим първия учебник по лични финанси за студенти от неекономически университети и специалности преди десетина дни. Той беше реализиран в партньорство отново с корпоративен партньор с подкрепата на бизнеса НН България. И един от авторите на този учебник е доцент Даниела Бобева. Другия автор, ние се гордеем, че всъщност нашия менеджер програми за финансова грамотност, колега от Junior Achievement, Джеймс Йоловски. По отношение на финансовата грамотност, стартираме сега в някаква степен активно вече и още един доста мащабен проект, който ще цели да достигне до учениците в 10-ти клас в училищата. Пилотно в 18 училища ще тестваме сега създаването на учебно съдържание в рамките на проекта Практични финанси, където отново корпоративни партньори застават до нас. Ако ми позволите, основните от тях са... Да, кажете ви, разбира се, винаги трябва тези хора, които предприемат такива добри инициативи, подкрепят ги, да бъдат известни на широката аудитория. Точно така, защото всъщност това са в нашия случай, това е заложено в модела на Junior Achievement, това са организации, които влизат в този проект и със своята експертиза, с бизнес-доброволци, които ще влизат в клас, за да направят теоретичната част с практическа стойност. Това са и хора, които ни помагат в разработването и на практическите казуси в учебника. И в случая в проекта Практични финанси, това са НН България, BNP Paribas и Карол финансова група. Това са все така уважавани компании от финансовия сектор. Този проект се реализира с подкрепата и на всички асоциации от финансовия сектор, както и инициативата за общностите на Европейската банка за възстановяване и развитие. Така че се стараем наистина целенасочено да работим в посока изграждане на компетентности и създаване на политики. Не политика, а политики в сферата на образованието по предприемачество и финансова грамотност. И разбира се, третия така основен стълб за Junior Achievement са кариерните умения. И един много ранен, но пък първи анонс ще си позволя да направя във вашия ефир. На 18 октомври тази година ще бъде инициативата Менеджер за един ден. Тогава това е най-известната ви инициатива, откакто аз поне се така занимавам с вашата деятелност по-отблизо и следа и ви каня тук да споделяте всички тези инициативи, но всички хора ви свързват именно с нея. Ами тя е променила за добро много човешки съдби в професионален план, пък и не само професионален, защото, знаете, всички ние прекарваме по 8-10 часа от делника си в работна среда и е добре да правим нещо, което обичаме и се чувстваме щастливи с него. И тази година всъщност ще организираме и форума Професиите на бъдещето също на 18 октомври с фокус върху това как дигитализацията променя професиите в днешно време. Аз да върна малко разговора към предприемачеството, към госпожа Ванета Куева. Вие проучвахте ли опита, който имат близки до нас страни? Така че да вземем нещо от тях,
не е да го измисляме ние, а да го приложим към нашата среда. Разбира се, не само близки, направихме едно проучване и на моето състояние по принцип на предприемачеството в България. Има също така препоръки на Европейската комисия, които всъщност препоръчват да бъде които са в подкрепа всъщност на това да се изгради стратегия за предприемачеството на различни нива, а именно местно, регионално, национално и международно. Тоест, всяка страна да има такава стратегия за образованието по предприемачество на различни нива и как то да бъде приложено. Така че направено такова проучване, също така ще в самия модел са взаимствани практики от Дания, от Словения на вече наши колеги, в които сме с контакт, които всъщност са реализирали такова публично-частно партньорство с държавата и са създали подобни хъбове и центрове, които са функциониращи в момента. Вие маркирахте да цитираме така и близки до нас като среда. Може би най-близко до нас като среда е Полша, където има и ресорно министерство на технологиите и предприемачеството. Ето това така, ще да ви попитам къде сме ние, къде са другите. Те вървят с няколко стъпки напред, защото това е действително нещо важно. Ако се институционализира това, което вие искате да постигнете, много по-бързо може да постигнете вашите цели. Ами, те не са само наши цели, ние не ги разглеждаме така. Всъщност, и вие, медиите, и всички ние знаем, че всъщност гръбнака на всички икономики в Европа всъщност са малките и средни предприятия, а предприемачите основно са тези хора, които създават малки и средни предприятия. Големите бизнеси са по-скоро компании с установена история, 100 годишна и повече. Предприемачите са хората на действието, които създават всъщност в крачка, реализирайки своя идея или мечта, работните места. Така че в този смисъл за нас е важно тази стратегия да бъде насочена именно към малки и средни предприятия, към създаването и към подкрепата на предприемачите, защото ние от Junior Achievement продължаваме да вярваме в нашето мото, че наистина само като предприемчиви хора можем да изградим една щастлива нация. Кога ще ги съберете всички тези институции и хора на едно място? Планираме първата така наречена експертна среща да бъде началото на април. В момента работна дата е 5 април, но сме в различни разговори с различни партньори и организации, които сме поканили вече. След това, след тази експертна среща, в която ще срещнем всички тези хора на едно място, ще направим и кръгла маса, която обичаме да казваме, че ще бъде изградена от малки маси, на които всички ще имат възможност да разговарят, да дискутират по подадени, разбира се, конкретни въпроси и конкретни теми на място. Тази кръгла маса ще се реализира, предполагам, че края на май-юни. Така че предстоят действия, предстоят различни конкретни дейности, за да стартираме успешно вече на терен този център. Разговорите и да, всъщност средата, в която всеки да каже с какво той може да допринесе, какво смята, че е необходимо за изграждане на такава среда и вече заедно да вървим с общи стъпки напред. Благодаря ви за това участие. Желая ви успех. Важно нещо сте се захванали, то да се увенчае с успех, така че в следващите ни разговори и срещи тук в студиото да ни кажете какво сте свършили, да се похвалите с един наистина заслужен успех, както е било и с други ваши инициативи. Благодаря. Това беше бизнес темите за предаването за тази вечер. Сега следват новините на телевизия Европа.